с едно и също усилие. Човек, значи, трябва да внимава много, защото според принципа на справедливостта, който слиза отгоре, и принципа на щедростта, хора, които не са щедри и не са справедливи, чисто и просто, няма да останат на земята. Те летално ще се отидат, само че сигурно може да е след 50, след 100, след 300 години, учителя след толкова. Казвам, аз съм намалил срока на 150. Защото виждам как бързо върви това нещо. Хората трябва да приемат божествените истини, не само да ги приемат, а и да се съгласят с тях. Скоро имах една дама, чужбина някъде от този край на света. Седим и си говорим и тя вика, какъв е проблема, ме питам. Аз като е проблемът така, и викам, чакайте скини на ми, после ще ти кажа. И викам, слушай, ти приемаш ли нещата? Да, приемам. Така. Обаче викам, това е 50%, нали? Младоженеца е съгласен, булката не знае. 50%, работата е опечена. И казвам, съгласяваш ли се с тях? Тя мисли така няколко минути. Викам, какъвто и да е най-простия пример, искам да разбера. Приемаш нещата, нали, казваш, някой си се скарал, но прощаваш. Обаче не се съгласяваш. Тя гледа. Тогава това куцане на твоето здраве е от това. И то е негативизъм, където имаш и все не ти е добре. Това няма да ти е добре. Така че идват много често с страхови неврози. Страховата невроза пък е, може да се каже, слаба вяра. И вярата трябва да започне да се усилва у човека и тогава страховата невроза преминава, защото нищо не зависи от нас. Ама нищо не е наше. Казвал съм го и пак го казвам. Значи всичко след като е на Бога, включително и моето здраве и моят живот, аз го ставам на Него. Да не говоря, че и децата, и те са Него. Да, една майка дойде и вика, дъщеря ми, и идва и ми цъсва там, където работя детето. Няма и 2 годинки, вика. Взиме, гледай си го, нещо и беше стана. Вика, Наташа, какво искаш сега? Така. И вика си тръгна. Значи няма да гледам детето. Аз тази жена има проблем. И аз викам, и ми доведи ми я тук, да видя. Пък ще видим какъв е проблем. В нашата махала, където живеем с Силвинка, идва веднъж една баба, беше барбаяни си, бабата почва да говори това. После пак ме вижда и каза, ми тук има едно детенце, което е на 7 години. До 5 годишна възраст се говорило, всичко нормално, но сега не говори. Да ти го доведе бавално, за да види защо. Викам, искам нещо да те попитам, ама да ми кажеш самата истина или разкажи ти историята, за да не разказвам аз. Викам, това дете говори, нали? Да. И взима го баща му, отива с него на морето, връща се след 20 дена отново на морето и детето спира. Кой е баща? Ма това е мой истинския баща. Топка номер 1, биологически, втори, трети баща, четвърти. Нали? Много бащи, майка. Значи причината не е. Нито е в баща. Той баща си е свършила. Прибира детето. Защо го гледа бавно детето? Защото майка му е женена за втори път, има от втория едно дете и той не имаш не иска детето. Викам, аз ако съм жена и само ми каже половин дума за това, че няма да ми приеме първото дете, ще го пратя отвъд майната си. Отвъд, не на майната си, отвъд. Викам, в момента. Викам, защото една майка е длъжна, според космическия закон, щом има физически деца, те са дадени от Бога. Тя е длъжна до пълнолетие да ги гледа и да не се отдалечава от тях, по-далече от 2 пръста и те от нея. 2 пръста. А тя е тъснала детето на майка си и тя го гледа. Викам, когато дойде майка му в това село, тя идва 1-2 пъти в година. На 2 години 1 път да дойде. И я искам. Хваща детето за ръка и идва при мен. С майка си. Защото проблема не е в детето, викам. Това дете
Сега в момента, ако ти каже, че утре ще проговори, утре ще започне да говори. Но аз не искам това, защото това не е волята Божия. Волята Божия е тамека да си научи урока. И тя си го учи дори и чрез това дете, а и близките, и познати. Ама баба му, оня ден пак една съседка. Да каза ли на баба му да го доведе? Една друга. Тя всичките много се грижат и всичко се знае в селото. Викам, не казвай. Като дойде майка му, искам го с майка си тук при мен. Така, не знам какви легенди се разказват в махалата и в селото, но това са бабите искат. Всички искат проблемите си да ги прехвърлят на мен. Ще ги приема само тогава, когато човека, който дойде, е съгласен 100% да си ги отработи. Аз чисто и просто мога да му дам един кредит. Мога малко да го отдалеча, мога малко да облегча състоянието, 24 часа примерно, а пък ако виждам, че човека е доста духовен и интелигентен, цяла седмица мога да му намаля страданието. И сега не знам, слава тебе, тате, удължи живота на един, който цялата традиционна медицина му даваше 30 дни живот, един месец. Той лично ми каза, вика, записал съм си завещание, всичко съм направил. Нотариално, един месец, сливам се всеки ден. Питам, Господи, да структурирам работа за мен. Донесе 11 литра едно шише от минерална вода, изворна вода, направи. Този човек вече е 5 или 6 месец. И някой каза, Георги, ти защо му дължи агония? Защо не го остави да го отида? Как, щом лекарите са казали един месец? Викам, Божията воля беше трудна, защото казва отгоре. Ако той си научи урока, духа да сложи над материята, защото до сега има американско съзнание, и вчера говорих за западния синдром или американския, слагат материята над духа, пред духа. Това е да впрегнеш каруцата преди коня. Край. Коня не може да бута, ни да се дърпа, просто тя ще си стои на едно място. Но това е западния синдром. Материята. Всичко материята и там така. Така те обучава, така ти промива съзнанието, че материята е всичко. Напротив, духа и съзнанието е всичко, защото духа помага материята и може да се убедите в това. Обикновено да знаете силата на молитвите, сега прескачам от тема на тема, и пак ви давам само жалони и само, така да се каже, ви слагам сламки в книгата, къде може да четете или посочвам ви страницата. Значи, молитвата е нещо изключително. За последната седмица трима души ми казват, знаете ли, помолих се точно по този образец, който казваш, и моментално нещата се получи. Не се слушате. Защо ме слушате? Значи Бог иска ясно, кратко и конкретно. И да му се даде позволение да работи чрез теб. Значи позволението е дори това като онен човек, който куцаше с патерицата. Господи, доволен съм от всичко и от всичко. Сутрин вече. Нищо. 1000 не. Нали за това трябва вяра? Нали за това трябва да направим някакво усилие? Бог няма да ни даде бонус, награди и каквото и ще даде, ако не направим усилие. Добре. Така. Сега ще поседна малко, защото наистина са ми изтощени и ми се май главата, ама ще ви слушам за въпроси. Все пак, не знам дали съм бил качествен сказчик, както казва учителя или лектор, защото така се наложи, но все пак, това като казах, е квин есенция. Вкъщи ще си го помислите, ще започнете да правите такива експерименти сами и ще се убедите в това. Един приятел и вика, слушай, обадил съм се на една кола да купувам там от провинцията, много хубава, аз я гледах, обаче он ми каза, ако не ми се обадиш тук до 3 дена е подала. А аз вика, след една седмица мога да отида. Не мога на оня край на 300 км да отида. Имам работа и така нататък заложение. Какво да направя? Това е моето момче, да я намолите.
Една молитва. Една молитва. Това дали две. Последно, слушай, последно казвам. 10 молитви. Като удари за един ден, колата ще седи там, ако ще 100 човека. Хайде ден. Нали? Ти идваш и си ме питаш, ама ти не ми вярваш, колко, защото си ми клятвал, нали? От едно време. Ами викам, другите, които по-малко ме познават, повече ми вярват. Нали? Знаете, че така никой не е пророк в собствения си дом и в собствения си родин. След 3 дена се обажда и вика, утре отивам да взема колата. Значи, вика, този човек му се обаждам и той вика, абе в неделя едни ще да идват, не дойдат. Понеделник ще да идват други и тогава не дойдат. Викам, аз какво ти казвам? Тая кола седи за теб. Що ми я искаш, значи е за теб. Други няма. Ето, не са отишли изобщо да я гледат. А понеже той е единствения, който е минал да я види, другите се обаждат по телефона и он му казал, виж какво, ако си сериозен, идваш и я вземаш, защото тебе съм те виждал, останалите не. Така, това е силата на молитвата. И една друга жена ми се обади, че пак чудото вика стана, като и казах как да подходи към въпроса. Тя искаше да подходи, защото всички и дават акъл на тази жена, да подходи, тъй като е ощетена, да кажа, да отидат там, тия дето ощетителите, да ги съдят. Веднага. Намират и даже нейните приятели, най-добрият адвокат, който е точно по тия работи, недвижими имоти, там не знам за какво става, за далавери и така. Нали, приятелите се струпват и тя пита какво да направи. Викам, слушай, спираш всичко, казваш, че не искаш да се занимаваш, оттегляш се от случая. Обаче ти иска една седмица сутрин и вечер казваш, Господи, този проблем остава. Аз не мога. И нищо не правиш. Пиеш си спокойно кафе. Обажда ми се точно на 8-я ден и вика, чудото стана. Той вика, който вика, ако ми влезеш тук в къщата, ще те прибия в двора. Махай се. Са ме ощетили с много пари. Вика, сам идва. Вика, вчера на 7-я ден идва сам и вика, виж какво да ти кажа, да ние певно не излезем коректни и точно. Трябва нещо да почне да ти плаща и така. Без съд, нали? Така ли стана? Викам, много ти благодаря, това работило. Кое работи, бе, душице златна? Ако ме слушаш, работи. Ако не ме слушаш, няма да работи. Защото ти, според закона на Вселената, колкото повече напълваш от тази страна и повече се напъви от другата, ясно, че уния ще започват да търсят подволателя. Кой? Ми ще подкупват адвокати, съдии, ще подкупват. Нейният адвокат ще го подкупат. Нали? Като го подкупат е естествено, че и той самия отвътре ще работи против нея. Това е прекрасното предателство. Следователно, като се оттегляш, оставаш всичко на светлата сила. Дори не получиш ни лев. Нищо. Откажи се, викам, от всичко и ще получиш всичко. Ето простата форма. Добре, каже, че наистина леко се поуморявам. И че аз не се уморявам, знаете, с часове може. Сега имате ли някакви въпроси? Сливенски въпрос. Кай че може да има? Какво са на после? Аз сега мисля. Дам твоите въпроси. Може ли да ни кажете нещо във връзка с тези промени, които ги пишат навсякъде, че ще настане след 28 септември? Ама аз не знам. Нито чета, нито гледам. Знам само, че след 20 септември ще има проблем. Значи, както знаех това промени и наистина проблеми ще си имаме. Значи, още през септември ми казаха така. Онова, като започва новото да личи, е юни-юли. И от юни-юли започва да се усеща нещо наистина. След това ми казаха, да, края на септември, октомври и ноември ще бъдат изключителни. Наистина ще започнат новите неща да се виждат. Това е изграждането на новото небе и новата земя. Но ако ние сме на духовно ниво, няма от какво да се притеснявате и да се плашите. Това пример го казвам за 10-ти път за нашия приятел от Варна. Идва големата вълна на Аспарухово и там, вика, ние сме в мола и на Галата, където. 2 метра вълна. На паркинг имаше 30-40 коли. И моята. Нищо, никой едно малко такова. Отвагим половин, бял. И вика, вълната идва. Когато удари долу, вика,
Не можа да преди, защото вратите влезе малко така, обаче мини отмина. Като отмина, вика, всичките коли бяха на морския бряг е така, завлечени долу, на 50 метри и повече, не знам колко е далеч от морето. На паркинга, като оттече водата, излизат с обувките, намокрил съм с обувките 1 см. И ми стана съвестно, че само моята кола седи, като че ли е завинтена и занитена. Защо? Защото е служител на светлината, защото е апостол. Защото не може една такава сила да отмести такава кола на светия. Учителя го пише и ще го цитирам пак, цитирал съм го 5-6 пъти. Става земетресение, селото има 1000 къщи. 999 пада, най-паянтовата къща е на светията, на правилно. Нали, на съвършение. Стои. Не мърда. Значи нещо крито. Същото и с България. България има божествения поход. България не е заливана цялата. Знаете, че Рила и Мусалани са отивали от вода. Значи, каквито и катаклизми да станат, Господ е бугали, викат сърбите. Всичко заобикаля България. Поради тази причина, защото тук са нагнетени много духовни хора. Тук има. Значи, този дух държи неща. Ако няма дух, е само материя и география, като Непал, ги отнесе. Това е. Но и те са си, така да се кажа, не мога да кажа, че не са заслужили. Разбира се, със своите неправоменни действия. Уж духовни хора, уж там най-голямата духовност е. Тибет, Хималайки и така нататък. Фактически не е. Още нещо казвам. Учителя Бенисян Донос, ще го цитирам пак. Да се цитирам аз. Милосърдието не е кодирано от човека, докато не дойде бялата раса. Бялата раса донася милосърдието, независимо, че бялата раса е виновна за опустошителни войни. Но те са предвидени от светлата сила. Следователно, милосърдие в другите раси няма. Те смятат жестокостта за естествено нещо. Бели човек не я смята за естествено нещо. Може някой път да прилага, но това е волята Божия. Значи, милосърдие, благотворителност, великодушие и благородство са неща и добродетели на бялата раса. Сега много са се кръстосали расите и аз не искам да бъда така, да разделям нещата. Но казвам онова, което казва учителя. И затова, когато аз ги оправдавам напълно, още им е създанието на трета, четвърта и от пета колна раса на първи. Това е нормално. Значи преди 2000 години нормално е хората да бъдат разпъвани на кръст, да бъдат бесени, да бъдат изгарени на клада, разчекани, побивани на кол и така нататък. Но сега вече масовото съзнание трябва да го преодолее това и да вървиме наистина към абсолютното милосърдие, към абсолютното великодушие и тази щедрост и служене. Служене ние, значи по-духовния, по-умния, по-интелигентния служи на други. Оня ден гледам, седи и си пие кафето на центъра на тази. Не, на друг град беше. Сигурно на Септември, не знам. И спира един абсолютно лъскавджик. Точно тук там. Аз съм на 1 метър на външната маса. И някакви там още. И чакам силника да да с колата да ме вземе, за да на мен наказва 12 км да ходя пеша. И както седи отпред един мълчуган, 8-9-10 годишен, баща му кара лъскавджик, и детето развива някаква вафла и през отворения прозорец, пуф, навън. Баща му го вижда и не му прави забележка. И аз докато стана, хартията пада на тротуара, аз ставам от масата, заобикаля и отивам да я вдигна. Обаче той газ и тръгна. Не знам детето изобщо. Исках само с действието да го науча, не като баща му. Аз ако бях на мястото на баща му, щях да спра. Не всички могат да го направят.
Но аз така съм обучал. Не казваш дума, не ходиш с никого. Слизам, спирам джипа, слизам, взимам хартията и я пускам в кошчето. Кошчето беше там на това. Аз не пускам. И освен това облях и още една-две чашки за кафе, защото аз го пия в интелигентна чаша, пък салон, той не пита кафеджия. Така, или в пластмаса, викам пластмаса не. И ги пуснах там. Значи, духовният човек, интелигентният, оправя тежките на другите. Но какво ще да кажа, като седна на джипа? Сега, синко, я ми не назовете сега. Защо? Мисли защо. Няма да ти кажа защо. Значи трябва да има ответно действие малко. Това не става въпрос. Дори и така, нищо да му кажеш. Но ако той ще запомни двете неща. Първо, че си вдигнал хартията, баща му разказва като е. Детето на 10 баща му на 35 години. И второ, защо баща му го кара вече да мине на задната седалка, го е служил и джипа до него, равно поставен. Малки древни детайли, но те се запомнят. Не знам. Говоря ги тия неща и ако наистина внимаваме за всичко, а Исус се казва още преди 2000 години да внимаваме за всяко едно нещо. И тия неща, които идват, може да ги намерим чрез нашето добро съзнание. Наистина няма начин да няма проблеми, да не им казвам катаклизми или каквото и ще да са, но няма начин да не минат. Но ако нашето съзнание израсне, ще остане колата нашата на паркинга, не? Ето, просто ще намалим силата, а то няма начин да няма. Цунами, урагани, земетресения, вулкани. Всичко каквото трябва ще видим. Но наистина, ако работим и нашето съзнание е колективно и приятелски настроено, ще ги намали до минимум. Ще минем леко и безболезнено. Така. Не знам как да формулирам, но защо много хора казват, че е хубаво да се каже гласно молитвата, а не вътре да кажеш каква е причината. Защо трябва точно определена дума да кажеш, а не с както ти чувстваш нещата. Каква е причината? Няма точно това. Значи казваш молитвата първо в свободен текст. И второ ще ви кажа. Тънко сам съм го казал на преди 5-6 години и повече, като сказвам, защото пак това въпрос се повтаря. Когато човек има тъй нареченото посредствено съзнание, елементарничко, влезе в църквата се моли или сам си се моли. Той трябва да каже обязателно, вербално, словесно молитвата. Да се чуе от него и от ангелите около него. Той е задължен да го каже. Но всеки един от нас, които сте се събрали тук ме слушате, е аватар. Той е духовен човек. Може да каже и мислено, и тази мисъл е много висока вибрация. Но човека, който е дедо Пешо Каруцаля от село Чуковеза в Романско, който ми е приятел, той трябва да отиде и се моли на Господ. Нали, бие кобилата, лугае, това, она, пие ръки вече на време Каруцарски, но трябва на глас да се моли на Господа. Господи, това, она, и да вика даже. Но духовният човек, който е на селото кмета, идва при мен и ме слушат, кмета може да не вика. Само като влезе от кметството, аз викам кмет, да викам, моля си се, Господи, сме на кметството да командваме селото. Значи все пак има зрънце истина да се каже и на гласа, след като казвате, че Има. И ако иска човек може и да я каже, дори да е съвършен. Светията, да, ако искаш я казва. Но може и да я каже той но. Но другите са задължени на глас. Дали е в стайчката, дали е отвън, трябва да се каже. И не точно, ако не знаеш текст казваш, но по-добре каквото ти е на сърце. И казваш с най-простим, той Господ знае. Преди да му го кажеш. Но ти само като кажеш думата Господи, моля ти се, вече си му дала разрешение той да работи 100%. Иначе работи 10%. Значи, онова, което ти разберете не. Значи, и Бог чака разрешение. Макар че знае какво ни е необходимо, кога, как всичко на него му е ясно. Но ни чака да се подсетим за него.
Сутрин и вечер, ако се сещаме за него, живота почва гладко да ни тече. Колко пъти седнеш в колата, кажеш: Господи, пред мене, аз съм след тебе. Господи, бъди с мен. Аз толкова казвам. Или Стас. И съм научил и близки, и познати. Така поканваш винаги Господ. Значи, един доктор така ми каза, вика, нямам нито един такъв случай, когато е несполучлива операция, защото винаги вика, от няколко години насам казва: Господи, ела да оперираме два. Някой се едно, че ми води ръката. Леко, точно, всичко си е наред. Дори когато поканиш Господ, Господи, ето не съм много адекватен, я карай колата, па ще държа волана. Това се е случило. Не помня как съм минал през кръстовища, светофари, нищо, накрая се озовавам на място. Всичко си е точно. Натиска само спряската, спираш и викаш: ей, как влиза? А не помниш нито маршрута, нито откъде съм минал, нито какво е станало. Ти колко коли е минал. Той кара. Нали? Понеже вече си уморен, неадекватен, винаги трябва да се призовава. Значи аз съм казал, тази държава ще просперира и която и ще да е. Българските държави най-много са въртнали напред на духа, защото жреците са командвали нещата. Свещениците, първосвещениците, шамани. Те командват и казват на водачите какво да направят, така да се каже, на храмовете или кълновете. Това фактически жрецът знае за какво става въпрос. И ако на българския парламент всяко заседание започва само молитва или само с споменаването на Господа и завърши, тая държава ще просперира няколко пъти по-бързо. Тя не че не върви и аз се радвам. И върви към добро. Но много по-бързо ще този процес просто ще се активира. И казах на едни политици, миналата или по-миналата година бях в Пловдив, казвам: вижте какво. Каквото да правите, славите на Господа, споменавайте го. Споменавайте го и тогава ще видите как ще ви тръгнат работите. Ето, не искам да ви вярвам. Искам просто да го опитам. Сложете си го на страната, както една си сложи като на картичка и вика, като влизам там, къде работя, над тезгяха, не знам, работи продавачка си. Споменавай Господа сутрин и вечер. Това се ми казва. И винаги споменавай: Господи, моето желание е такова, както аз казвам така. Значи, но Твоята воля, Господи. Или: Господи, Твоята воля, Господи, а моето желание е такова, което току-що ти го казва. Това ми е формулата на мен. Значи, винаги се обръщаш към него. И тогава да видите как гладко ще върват нещата. Казвам и колове, шифър, който да го приложите. И така. Добре. И това беше. Моля. Не мога да ви бъда полезен 100%, 95%, пак сте доволни. Трябва да бъдете доволни, ето и това. Абе, ти от 90% сте доволни. Да. Еми, колко ти мини, Силвика, приключвахме ли вече? Има ли нещо да кажеш? Ако искаш, кажи нещо. Думи само. Я съм поизморена. Ако искаш, пей. Ти си шеф. Благодаря, приятели. Задоволството, да кажа. Знаете ли, недоволството е като една лавина, като една малка топка, която тръгва надолу, първо е малка, човек не си дава много сметка за нея. Обаче тя расте и човек се вкарва в един момент, значи от недоволство става ядосване, от ядосване става възмущение и накрая стигаш до гнева, който наистина разрушителен. И чак тогава се сеща за малката снежна топка, която си пуснал надолу. Сеща се и за Господа. Днеска другата тема беше за пътеводната светлина и за молитвата и че ги отводи за това. Скоро, оня ден, като имаше при нас беседа и след това и индивидуалните срещи в центъра, и аз правя диагностики на хора, електропунктурна диагностика, след това и подходящи терапии препоръчвам.
И видях най-здравия човек до сега, който съм гледала. Това беше една жена от Стара Загора, която за мен винаги е била символ на удоволството. Тя е пенсионерка и чисти къщи и офиси на хората. И каза, аз съм толкова доволна. Толкова съм доволна от това, което правя. Аз отивам сутрин рано, изчиствам. Ама идеално изчиствам на хората, като дойдат, да им е светло, да им е чисто, да им е приятно. Другаде, нали, въпросът е, че тя работи с енергия и тя най-вероятно не само физически изчиства офиса, ами и енергийно. Но така или иначе, това не е човек, който да има лесен живот, въпреки това тя е доволна. Не се храни здравословно, не прави кой знае какви неща, които повечето хора са се вкопчили, както става все по-модно, здравословното хранене, не знам какво, изобщо не е да месо. И въпреки това беше здравия човек, който съм гледала сега, са минали вече към 100 човека. Тъй, че наистина трябва да внимаваме и в момента, в който хване малката топчица, че тръгва надолу, веднага да направим нещо, учителя е казал, като видите, че тръгва негатива, веднага го заменете с позитив. Значи нещо, което ни е приятно. Дали песен ще изпее в момента, в който усетим, че тръгва. Защото то расте и накрая избухва в нас. В момента, в който го усетим още, да направим нещо, което да смени картината. И това го пробвам. На мен много ми помага. Че на всеки би могъл да го пробва по този начин, да не допуска нещата надолу да се развиват. Ще ви кажа, че духовният човек, понеже той като почва леко да ми главата да ръце, така, помалче, нищо няма. Аз не обръщам внимание, не искам да ви кажа нещо. Така трябва. Духовният човек не се оправдава и не се оплаква. Той мълчаливо носи душевните си и физически рани и върне напред. Това е. Значи почваш да се оправдаваш, почваш да се оплакваш и така. Ти усилваш нещата. По всяко едно отношение. Значи, ако започнеш да се оправдаваш, ти искаш да си изкажеш прав, ама може и да не си. Значи бъркаш нещо. Ако пък започнеш да се оплакваш, оплакването не е добро, защото пък ти засилва болестта. Напротив, не се оплакваш и казваш непрекъснато. Добре съм, идеално, дето вика чопите е добре, но ще се оправи и така нататък. Всъщност вербализирането засилва енергията. Дали ще бъде позитивно като молитва и наистина човек, който е по-напреднал, не е необходимо да изрече нещата. Защото той в момента, в който само си помисли Господи, не е нужно дори да продължаваш нататък и моментално духа слиза и нещата започват да работят. Ангелите започват да работят. Дали ще е лечение, дали ще е нещо друго, няма значение. Но за човека, който все още те първа започва да се занимава с тези неща, вербализирането засилва. И заради това, защото се включва сърдечната енергия, въобще енергията на цялото тяло, чрез гласа се изявява. Така че трябва много да внимаваме какво говорим. Някога баега ми хора и седна там, къде прави масаж, къде лекува в една стаечка. И той какво караше? Всеки един пациент. Аз пак казал и насилник. Значи, сяда тук пациентка и той вика, сега кажи, Господи, оздрави ме. Господи, оздрави ме. Какво? Вика силно. Господи, оздрави ме. Не чувам още по-силно. Крада го да излезе на тази стая и да крещи из цялата махала. И вика, почвам да те лекувам, когато остана доволен от каквото викаш. Ти го подноси. Значи ти не си убеден. Нека те чуят хората. Станте от Господи и те е само това, че ще бъдеш оздравен. Това няма да никога. Нито да бъдеш оздравен. Значи, с това всяко едно нещо и лечението се започва с и се започва с. Ама независимо каква той трябва да знае. Той я знае. Отваряш към него, отваряш този кран, това ще лъч,
веднага се свързваш и ще видите всичко започва да се урежда, само че той минава като, както съм казал, като снегорин, 2 метра сняг. Снегорина чисти, ти вървиш след снегорина, защото Господ е на снегорина. Той ти чиста партината ти прави. Едно да вървиш по партината, едно е 2 метра сняг, стъпка по стъпка. Ще се убедите в това, наистина. Не ви казвам пак да ми вярвате всичко на 100%, дори на 50%. Това верете. Във връзка с възпитанието на новото поколение ученици в нас, както казахте. Моят син на 4 години бях много шокиран, като ми каза, ако не правиш това, което искам, ще те убия. Бях много шокиран. Как да постъпвам с това младо поколение? Изключително е трудно и няма, така да се каже, тъй като, вижте, най-трудното за 6-та тараса ще ви кажа. И аз затова не мога да дам панацея, т.е. за всички. Тъй като всяко едно дете от 6-та тараса е уникум, уника. Абсолютно от 100 деца да имат от 6-та тараса, 100-те са завършени характери. Защото ти го гледаш в малко шише, много силна течност да те сложи. И абсолютно към всяко едно дете трябва да се подходи индивидуално. Това е като към всяка болест. Вие мислите, че една баба лекувала там с някаква тревка. Ми викат, като бях белкар, някакво отива. Това е не също. Ама те 100 човека отиват при нея, 30-40 са излекувани и те казват, бабата ни излекува с къмши храна, най-после бил. Лапка лекува. Всички ви добавят. Ма той внушението лекува, нали? Но няма нито за болестите, нито за нещо друго. Всеки един и от нас всеки един е уникат, но ние горе-долу кълъпа ни е по-оформил. Но младото поколение не иска да бъде оформено с кълъп. Значи то си е такова, каквото си идва и така трябва да действа. От наша страна си иска. Само с любов, с обич и много внимателно. Значи, това е като една пчела, ако искаш от тук да я пренесеш до тук, трябва внимателно и леко да ти касне на ръката и да я пренесеш. Ако на друго, оживел. Значи те са пчелички. Много мет имат от тях. Ами имат и жил. Защото едно такова хлапенце, неговата мисъл стига моментално добро. Защото той има директна връзка. И като си помисли за нещо, става както вече. Аз толкова от 15 години учат за светия, докато почна да правя същото, каквото правят те. А те така са се родили. Нали, ако си помисля нещо, камера така е. Ще изпука. Ако си помисля за една къща, падне ще плане. Обаче децата са тук по същия начин. Те вече идват с това съзнание и заради това при тях идват. Значи първото нещо ние трябва да намерим, така да се каже, оная пътека, да им кажем, че за сега този свят е такъв и има и неудачи, има и неистини в този свят, нали? Които после постепенно ще минат, но ние горе-долу трябва да работим за тях, нали? Да ги направим истини. Тия несъвършенства да ги направим съвършени. Когато казва едно дете така, да, ти кажи, виж, имай си собственото мнение, но то трябва да се води толкова леко и внимателно, почти както пренасената на пчелата. Това е беше пример. И затова не мога да кажа за всеки отдел. Аз така имах, сега дука е голяма, но като беше малък, ние с него си говорихме телепатично и сега пак. Но казах на майка ми баща, това дете няма да го пипате с вас. Каквото и ще е направи. Викаха му, вие знаете, тъй пончо мине, покритката на масата, с всичко. Викам на баща му, достатъчно си, за може да купиш чай. Детето не. То вижда сега и чака от третата лекция. Нищо, случва се. Всички стени бяха нашарени, когато порасне и тръгна на училище на 7 години. Абсолютен ремонт. Кое е по-важно, искам да ви попитам? Материята или духа? Живота ли? Нали, който и възпитанието, или това ще на шапка стени? Разберете ме. Много майки отиват и опердашват децата, само защото са си щупили играчка. Това е абсолютно щупен. Не се обучава чрез играчка. Обучава се чрез нещо хубаво. Живота. Не го тъпчи. Детската градина ми вика. Тя е една учителка, тя каза, гледам едно време, вика преди 10-15 години ми правеше впечатление, виждат уния дечица или преди 20, червичи отиват и го отстъпват. Сега
пищат, не го пипай, че чисто гасеница, нищо, че нека си живее. Значи повечето, но има в групата лика от 20-25 дечица, 2, 3, 4 или 5, които търчат. Не са 6 таласа, съжалявам. Те са абонити. Цвете четвърти. И злоба. Разбира се, много е рядко да се излее злобата така по този начин жесток от 6 таласа. Те са не. Има и такива сигурно има, нищо, че от 6 таласа, но той много трябва да е, върху него трябва да е оказано много силно въздействие негативно. Баща му и майка му не се обичат, така да се разправят се, макар че то уж не вижда тия работи, но то попива него, защото не може да се скрие от тях. Разберете ме, нищо не може да се скрие от 6 таласа. Все едно нещо да скриеш от Господа. Те са катализатори, те ни провокират, за да излезе нещо от нас, което те го усещат, че не е съвършено. Примерно моделът блокират аз, ако един човек се самосъжалява, не си вярва и тогава детето може да му каже ще те убия, за да провокира да излезе от него точно, да се изчисти точно това, което той усеща, че този човек носи, че не е чист, не е изчистен. Това ли е рецептата за мира, хармонията и спокойствието и вървенето напред, обръщането към Бога? Ако нещо друго има, кажете ни за него. Ами, да се обърнем към него и да видим. Да се изчистим, нали, да изчистим децата, ако не да стигнем на това обращение и мира. Аз не го да стигнем. Ние се обръщаме, но ние започваме да внимаваме. Понеже няма начин, като споменеш днеска 2-3 пъти, вика не споменавай на празно името Божие. Ама ние наистина имаме толкова неудачи, толкова несъвършенства, че би следвало до то непрекъснато да излиза от устата. 1000 пъти днеска да го каже. И няма нищо лошо в това. Умиротворим по някакъв начин, ако това е един от. Но именно това внимаване, значи ние започваме да бъдем по-добри. Значи винаги да гледаме да бъдем по-добри, по-внимателни. Значи, така да се каже, във всяко едно отношение да работим с добродетелите, да не ги изброяваме. И да оставим пророци. Малко. Идва един закапал цигара, гледа му чашата, Георги, да дадеш един лек. Знае, че някой съм бил. Викам, добре, моето момче, какво лек искаш? Да, знаеш, ще няма 40 години. Знам, че си млад. Обаче жената ще ме напуска. Семейните задължения не си изпълняваш, не че печелиш много пари. Тя и за това още не ме напусна. Носи много пари. Добър бизнес. Да, заради това да жена в този текст ми го казва, че си намери любов. А на мен ми е мък. Що ти е мъка? Ти можеш или не можеш? Не мога. Тогава пусти жената. Ама нещо да кажеш, бил, че се вика мишка. Ако оставиш всички тия работи, където са, и спеш да ходиш на лов или по лов, да убиваш животни, това аз ти кажа. След 45 дена си излепче. Мислите ли, че... Как е, това не е принципа, това е живота, как мъвката тук, пиенето, нали? Къде е това? И ходенето в събота и неделя, там стерето си. Просто това да се откаже. Нали да направиш жертва? Ако направиш жертва по-лоси на Бог, какво ти да поискаш от Бога? Аз съм се убедил това. Няма начин да не ти го. Рано или късно, нали? Той ти очакваш на другия, но може и да не стане. Ама няма начин да не стане. По принцип, това съм се убедил. А те искат без да дадат нещо да получиш. Ма безплатен обяд поне на тази земя и в тази материалната вселена няма. Вие мислите, че всичко е даденост. Не е даденост. Ние трябва да плащаме. С какво? С мисли, с чувства, с дела, за въздуха, който дишаме, за водата, която пиеме, за благата, които имат на трапезата. Който си мисли противоположното, значи не е в час. Ама аз няма да плащам моя данък десятка, нали? Ма как евреите са задължени, няма беден евреи, нали? Ама първи тази причина, защото те ги задължават по-голомно. Ами българите, ако ги следва да ги задължат, ама те смятат, бе, българите са духовни, те са съзнателни, те сами ще си дават. А те не искат да бъдат. И после пищат. Пищането си е напълно оправдано. Защо му живи пчелата? Защото трябва зелост.
Това е. Не знаеш да се отнасяш към нея. Как е това? Някоя на стъпите се Няма случайно неща. ако направиш нещо. Значи приемането, съгласието, но следващата степен е доволството. Не просто да приемаш, не просто да си съгласен, а дори да си доволен и благодарен на това, което става. А това да си в себе си наистина означава да си да приемаш волята Божия. Ами тогава душата е силна. Значи ние си ослабваме, аз това съм го писал в последната си книга. Трябва ми 1-2 месеца да напиша, че значи пророците отслабват и душевното, психическото и физическото здраве на човек. Постепенно. Вика, аз съм много злав, аз съм много як. Това е до време. След това изведнъж падна висока захар, кръвна и така нататък. Нали си бил много злав. Но в крайна сметка пророците сте завели до там. Значи единствено, ако изпълняваш волята Божия, т.е. работи с добродетелите, ти си здрав, богат и щастлив. Иначе все някога, дори сега да си така, все някога ще станеш беден, болен и нещастен. Гаранция. 1000%. Или са взаимосвързани пророците с настроението, което е мутата на живота примерно. Той стига до моменти да ги стига до пророците, за да притъпи нещо друго в себе си, да неприемането на нещата. Или нещо му тежи, ти от 5, 2, 3, 5 реки, 10, 20 повече, постоянно бягане от това мислене. Да, ама това не е решение, това е не бягаш от проблема, но ти не минеш през него. По-добре трябва да имаш достатъчно мъжество и смелост, минаваш през проблема и само тогава се решава. Господ иска, като влезеш в проблема и го хванеш за ушите, той ще ти помогне. Вика, ей, това момче има смелостта да хване проблема. Добре. Но ти го заобикаляш, все да мине, след това, онова, и в крайна сметка те оставят на произвола и вече има се. Значи давате на те наречените тъмни духове и те те лашамат. Защото мислиш да темеш неговата воля. Щом не темеш на Бога волята, той при всички положения те дава на готовчение. Няма да ти изпрати пример, ще ти изпрати на готовчение. А те няма ще да не то шамат. Все пак аз ще ти дам акъл как може да избягаш от нещата. Има нещо. Но тя няма ти да такъв, никакъв. Тя никакъв акъл не дава, тя направо бие. Това е. Ако се сетиш от боя, за какво става въпрос? Да, така му се сблъсва. Наистина забравяме молитвата. Ще ви разкажа за рождения ден миналата година. Отиваме да наливаме вода, предстои да дойдат 50-60 човека в центъра и отиваме на Варвара. Това е подножието на Родопите на около 20 км от Новоградец. И отиваме, наливаме, там се случва каквото се случва, обаче вече връщайки се, тръгвам да отключвам, установявам, че съм се забравила чантата на чешмата. На чешмата се посещава от десетки хора, там обикновено опашка. И вътре ми е телефона, на другия ден предстои да дойдат много хора, не знаят мястото, ще ми звънят, вътре са всички документи, пари и така нататък. И аз, разбира се, значи човек, това е големия изпит. Много си го говорим да приемаме за молитвата и всички тия неща, обаче като дойде изпита, обикновено тогава енергията е малко по-нагнетена, като стрес. Човек като е в стрес, забравя за тези неща, за които сме си ги говорили по някакъв начин. И тръгвам аз по земния начин, газ, обаче пред мен е кола, не мога да изпреваря, натискам, мъча, от тук, от там, през селата. Аз какво ти казах? Че ключовете ще бъдат Георги там. ми каза какво са там, аз първо, че не му повярвах, значи вярата слаба. Чантата ти е. А после за ключовете ще кажеш. Второ, по човешки тръгвам с моята си енергия, нали, суперменката, давай сега газ, нали. И обаче виждам, че има спънка и не ми се получава. Някъде по средата на пътя се сещам. И като го ударих на молитва, и някак си с едно пътя се разтвори. През тия селца там минах наистина с много висока скорост. Нямаше нищо спряло, никакви препятствия. Отидох там много бързо и чантата беше там. Как
Кажи сега за ключовете, аз после ще кажа за обицата на една жена. И имат много такива случаи. Да, ти не искаш да кажеш. Добре. Сега, Силвина се интегрира и има навик да се сложи ключа, където и падне. И да се помня, но и аз имам ключ от нея на такова. Може да кажеш. И слага ключ отгоре, разбира се, като всяка една жена, без да ми се къде.